А сега ще ви представим още едни от финалистите в социално отговорната инициатива на нова промяната, която има за цел да подобри живота на децата в България, като открива мотивирани социални предприемачи. Много ми е приятно да кажа здравейте на Невен Боянов и Ивайло Николов. Вашия проект се казва Тинозавър. Може би да започнем първо от това как създадахте тази идея и кое ви събра да я направите заедно. Проектът го започнахме още 2013 година, но то беше по-скоро като занимавка за свободното време. И после се оказа, че много колеги, приятели, техните деца, ученици, студенти в университета също искат да се занимават с електроника, роботика, програмиране и математика. И ние започнахме да ги обучаваме в такива кратки работилници по няколко часа. И с течение на времето се натрупа толкова материал, че всъщност създадохме тази платформа. Тя от само себе се израсна. Какво представлява тя за тези слушатели, които за първ път чуват? Ми, това е а, една малка платка, която има микроконтролер, която деца, ученици, студенти, ентусиасти, любители могат а, да я сглобят ръчно. Имаме малки електронни компоненти. След това може да напишем програма за нея. Имаме разработени автоматични средства за по-лесното стартиране в а, целият този процес. Имате ли някакви впечатления как се приема и защо за какъв тип а, деца е предвидена като възраст? Най-добре е за лица от пети клас нагоре. Нашата цел е да не бъде само за тези избрани, които са се родили с интереса към математиката или физиката или програмирането, а за всеки, който иска да се догосне до технологиите. И всъщност всеки, който види това, което правим и как го правим, много го харесва, защото е забавно, практически ориентирано е и всъщност, като правиш нещо с ръцете си и като създаваш този компютър, удовлетворението е много голямо. За почти всички, които са идвали на нашите а, забавления, а, това е първият път, когато създават компютър със собствените си ръце. Тоест, а, то стимулира и креативността, и мисленето. Да, всъщност, а, ние му казваме малко по-сложно мултидисциплинарно. Това ще рече, че предмети или дисциплини като математика, програмиране, физика се изучават заедно в една, в една учебна програма и по този начин а, те могат да видят каква е връзката между тези предмети. Не да уча само формулите или алгоритмите или законите на физиката, да ги видят на практика как се предлагат. А откъде идва името Тинозавър? Ами това е измислена дума. Идва от тайни на английски. И една нощ си въртях 5-6 думи в главата, написах си ги на един лист, проверих коя от тях ги няма в интернет, защото нали това е важно. Потърсих .com да е свободно и така. Същност аз малко да добавя mm -hmm. нещо само за да стане по-ясно, ние започваме нашите работилници, нашите курси за обучение, ние започваме от нещо елементарно, сглобяването с подръчни средства, с поялник на тези малки компоненти на тази платка. Хората, които участват на тези работилници и обучения, те няма нужда да имат някакъв практически опит. Тоест, те започват без да имат някакви знания. И ние много забавно, лесно ги въвеждаме в целия този процес. И след като го направим това за няколко часа, самото физическо сглобяване, Uh, и напишем първата си кратка програмка от няколко реда. Uh, всъщност, uh, възприятието, начинът по който реагират uh, тези, които са на тези курсове, това показва, че много лесно дори не специалисти и ученици в такива начални години могат да стартират с това нещо. Ние всъщност лесно им показваме uh, нещо ново, което те са, не са подозрели, че могат да направят. Ние наистина не искаме да помогнем на отличниците да станат още по- големи отличници, ние искаме абсолютно всяко дете, което дори има малко желание да се докосне до тези неща, да има този шанс. Защото това е една доста пренебрегната група. Знаем, че в училище учителите обичат да работят с най-добрите ученици и много деца просто изостават, защото няма шанса дори да, да ги проват всички тези технологии и науки, Всъщност, предвидено ли е в учебния процес да бъде част от учебния процес или по-скоро в извънкласни занимания? Изцяло извънкласни занимания. Mm -hmm. Ние решихме преди няколко години, че всъщност като помагаме в извънкласните занятия, по този начин може да докараме някаква промяна в образованието в неформалната му част. Интересното е обаче, че от година насам учители в различни училища в България искат да направят нашите учебни програми като част от техните нормални занятия и го правят. Да. Вече в няколко училища в България и в Велико университет това е част от учебната програма. Но това е цяло желание на тези преподаватели. Да. Ами, освен да кажем сега на нашите слушатели, как могат да ви подкрепят, ако харесват вашата идея за промяна? Ако напишат тинозавър <laughs> в интернет, излизаме и ние на първите няколко страници. Гласувайте за нас в промяната, защото това ще ни помогне да заведем динозавра до всяко Гърча на България. Това ще помогне на децата и учениците да открият неща, които не са подозрели, че могат да правят. Ще ги ще се опитаме да ги накараме да загърбят тези интернет занимания, които правят и да почнат да правят нещо с ръце, да измислят нови неща. Те ще бъдат подготвени за бъдещи професии и приятно ще бъдем изненадани, ако се получи такова някакво приятно ново устройство, програма, идея, която да стартира точно децата. Знаем, че те в тези възраст са доста креативни и могат да измислят всякакви неща. Ами, желая ви успех, стискам палци на вашия Благодарим. проект. Благодарим.